Express, Minimum Stress, a Maximum Bez, Optimum Sweetness, Impresa Netflix. Си подлези, тролей, коли, мечти, бездомни возят хората, търсещи пози, промени почти безтегловно по пътя се носят и фони от звуци, кадри, луци, прокапали сучки, случайно заснети с камери, кастинг, краски, градски, контрасти, останалата маса лица непознати от Витоша до метрото, по Витошка до Орлов мост, града суров, кръстосвам, кецовете бързо си износвам, коринети, клаксони, как си, чуваш ли градската гъргара, покажеш ли се, прекрачеш ли прага си, вече участваш в парада. По изгрев и залез, фото си надлез, с или без, голубав или свес, от кафе за излез, свобода. Срещаните посрещам по улици тесни, там където телесно никнем, източно отсечени мести.